Използвайте моя supporter creator код LEGFORD, изпратете снимка да се похвалите какво сте си взели и да ви благодаря лично. Приятно гледане! Здравейте, миняйци, тук е Crazy R и време за моята рубрика Gaming новини. Нека започнем. Новина номер 1. Имаме слухове, коя ще е следващата епоха в Assassin's Creed. Макар че още не е официално потвърдено, очаква се следващото Assassin's Creed да бъде с викинги. Играта се очаква да излезе през 2020 година, защото Ubisoft обещаха 2019 да се концентрират главно върху Assassin's Creed Odyssey. Все пак очакваме още Fate of Atlantis DLC-то. Тези слухове започнаха след като ютубъра Джо Раптор откри няколко постера с викинги докато играе The Division 2. Тези постери са в потомък Event Center и на тях се вижда скандинавски бог или обикновен пътешественик да държи An Apple of Eden. Сайта Kotaku след това потвърди, чрез двама независими източници, които са запознати с играта, че именно следващото Assassin's Creed заглавие ще излезе през 2020 година и е с кодовото име Kingdom. Ако тези слухове се окажат вярни, то това ще бъде голяма изненада за феновете, защото всички искаме от много време част, която да се развива в Япония. Както и че Лик през 2016 година разкри, че ще има трилогия, която да разкаже за началото на конфликта между асасини и тамплиери, като първата част да е в Египет, втората част в Гърция и накрая в Рим, но получихме само две части. И отново, ако слуховете се окажат вярни, най-вероятно ще се развива някъде между 100 и 400 години преди действията от най-първата игра от поредицата. Новина номер 2. Вече мина малко повече от половината от сезон 8 на Fortnite. Тоест, скоро трябва да получим тайния легендарен скин, който обикновено се получава след като изпълниш определен брой седмици с челенджи от Battle Pass-а. По нетрадиционен начин Epic Games тизна как ще изглежда новия тайен легендарен скин. Ето го и него. Казва се Руен. Няма друга информация, но се очаква да е свързан с приближаващия сезон 9. Не мога да кажа дали ме кеф или не, много е рано, но до сега предните тайни легендарни скинове са мех. Така че ще видим, може и да ме изненадат Epic и да ми изкефи Руен скина. Друга Fortnite новина, следващата седмица Epic Games ще пусне доста интересен апдейт. Ще вкара The Reboot Van, което общо взето е заимствано от Apex Legends, които първи въведоха начина да съживиш с отборниците си. Във Fortnite, като умре някой ваш съотборник, ще можете да му вземете Reboot картата и така да го съживите чрез Reboot вановете. Като активирате вана, ще се появи лъч, като и ще се чуе, че се опитате да върнете някой. Така противниците ще разберат къде сте, така че внимавайте. Като при Apex, така и при Fortnite, като съживите някой, ще е хубаво да имате някое резервно оръжие, защото партньора ви няма да има нищо. Веднъж, щом използвате вана, ще трябва да мине някакво време, за да се използва отново. Новина номер 3. Наскоро Apex Legends леко се изложи. Respawn бяха пуснали пач, който уж да оправи няколко проблема, но към тях накараха играчите да си изгубят прогреса в играта. Всички фенове на Apex Legends се паникьосаха, но причината е била елементарна, така че дишайте. Apex Legends предостави нов апдейт, който оправи тази драма. Оказало се, че предният апдейт е преместил без диска играчи в грешни сървъри и така си губило прогресите. Respawn бяха дори спрели сървърите си в един момент, за да работят по разрешаването на проблема. Но вече може да се логвате и всичко, което сте спечелили, ще си е на мястото. Новина номер 4. Както обещаха, Gearbox разкри малко повече относно предстоящото им заглавие Borderlands 3. Кадрите, които гледате в момента, разкриват повече за новите 4 главни герои, както и разкрива кога ще излезе играта. Borderlands 3 ще излезе на 13 септември за PlayStation 4, Xbox One и PC. Обаче Windows потребителите ще трябва да се закупят Borderlands 3 от Epic Game Store, защото трейлерът разкрива, че играта е ексклузивна за магазина на Epic до април 2020 година, когато ще се пусне и на други онлайн магазини. Gearbox обяви, че PC версията на Borderlands 3 се разработва с помощта на AMD и в резултат играта е оптимизирана за AMD Radeon видеокарти и Ryzen CPU-та. Друга Borderlands новина, макар че повече слух, има вероятност Borderlands 3 да има кросплей. Не е потвърдено, но не е опроверган този слух. Говорител на 2K разкри, че разглеждат много внимателно възможността да има кросплей в Borderlands 3, но още нямат нищо, което да кажат със сигурност. А и добрата новина е, че играчите на Borderlands 3 няма да се сбиват за лут. Новина номер 5. Battle Royale мода на Black Ops 4, Blackout, ще е безплатен през целия април за PC, Xbox One и PlayStation 4. През целия месец ще може да играете която и да е карта на Blackout, но новата карта Alcatraz за сега е само за PlayStation 4, по-късно ще излезе и за PC и Xbox One. В Alcatraz също ще има респон система, както при Apex Legends, както и играчите са 40 на брой и са разделени на по 10 отбора. Новина номер 6.
През изминалата седмица NetherRealm представяха двама нови герои, които ще направят своя дебют в Mortal Kombat. Един от тях се казва The Collector. Той е горд слуга на Outworld Empire и се интересува единствено за богатството си и ще убие всеки, за да го предпази. Той прилича малко нагоро, като The Collector също има 4 ръце и ги използва максимално в битка. Виждаме и неговото фаталити, което буквално разкъсва противника на парченца. Ето го и него. Преди The Collector представяха и Sentryon, която е бог и владее Elemental Powers. Тя може да призовава както лияни, така и камъни, за да смаже противника си. Във видеото виждаме и нейното фаталити. Ето го и него. За сега повече от 20 бойци са потвърдени за ростъра на MK11. Обявиха също, че Нео от матрицата беше близо да се появи в Injustice 2, но със сигурност няма да е в Mortal Kombat 11. Ed Boon разкри, че играта няма да има лутбоксес, както и че има вероятност да има кросплей в MK11. Също, историята на играта ще има различни финали. Ed Boon спомена, че е говорил с Марвел да направи бойна игра с техни герои или Марвел срещу DC. Дано тези разговори са сполучливи. Би било жестоко. Новина номер 7. Новия голям апдейт за The Division 2 е live в момента и добави доста екстри като нова трудност, нов World Tier, седмични инвазии и много други неща. Не само това, но края на месеца феновете на The Division ще получат първия рейд. Operation Dark Hours се очаква да излезе на 25 април. Рейда ще е за 8 играча и ще е най-трудното предизвикателство, което ще тества работата в екип дори и на най-опитните агенти. Освен това, Ubisoft ще добави нова специализация за The Division 2, но повече информация не разкриха. На 5 април The Division 2 предостави на играчите си Tidal Basin, първият безплатен пост-лонч съдържание от Invasion Battle of DC. Той добави нов Stronghold, който е окупиран от Black Tusk. Tidal Basin е част от Invasion Battle of DC, което е първото от поне 3 безплатни съдържания за The Division 2 през първата година. Следващите съдържания са епизод 1 DC Outskirts Expedition, което се очаква да излезе през лятото на 2019, после епизод 2 Pentagon The Last Castle, което ще излезе през есента, и епизод 3, което се очаква през зимата. Новина номер 8. Излязоха новите игри за PlayStation Plus потребителите. От 2 април вече може да си свалите Conan Exiles и The Search. Conan Exiles е Open World Survival игра. В нея сте забравен изгнанник, който е обвинен в неизвестни престъпления. Започвате с нищо освен скърпа на кръста и двете си ръце и трябва да обикаляте опасния и враждебен свят, за да събирате материали и каквото още ви трябва, за да се изградите нов живот за себе си. Можете да играете и с приятели и да строите бази заедно, както и да доминирате над този нов свят. Search от своя страна е общо взето Dark Souls, но със sci-fi привкус. Тя е от създателите на Lords of the Fallen, т.е. очаквайте хардкор RPG игра. Влезте в ролята на Лорен, който се събужда след неизвестен катаклизъм и новото му работно място е превзето от полудели машини. В играта ще се биете с роботи, ще събирате различни части за да грейдняте себе си, ще спасявате различни оцелели и ще разкривате мистериите на изоставеното мероприятие. И новина номер 9. Още безплатни игрички. Epic Games Store пусна новото безплатно заглавие за своите потребители. До 18 април може да си свалите The Witness, красива игра с над 500 пъзела. Играта е синглплеер адвенчър и много малко обяснено на играча. Всичко се разкрива докато минавате самата игра. The Witness е предизвикателство, но ако обичате exploration и puzzle solving, то ще заобичате тази игра. Трябва да имате само Epic Games аккаунт и да се добавите в библиотеката ви с игри до 18 април. След което The Witness си остава за вас. На 18 април The Witness ще бъде сменена с sci-fi хита Transistor, която е RPG игра, развиваща се в футуристичен град. Ако не сте разбрали до сега, Epic Games предлага на своите потребители безплатна игра на всеки 2 седмици. Това беше по-интерес от света на гейминга тази седмица. Надявам се е било интерес това видео. Оставете лайк, коментирайте, споделяйте с приятели и най-вече се абонирайте и кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа. И много други от мен, Кризияр. До следващия път, чао!